Κάτσε τραπή. Прибери телефона и си краката, че ще има издън се малко. Няма племи, всичко е точно. Да, всичко е точно, да не стане издънка. Сетна да има ожурени носове и всичко, тогава ще ти е точно. Така, чуш, мамче? Прекрасно се чувствам, нямаме много време, иначе следващия път трябва да дойдем по-рано, татко ти да не остави на отгам на това. Къде? Къд, на Панян. Не, да сега Панян се тува. Е, горе на първото, ето викаш, ще слизаме там, основния път, където се разклоня. До неделен. А, там да вървим. Съгласна? Да. Другия път там ще настави. Кога почуваш? Ами, четвъртък и петък. Значи, по четвъртък ще дойдем. Кога в петък най-вероятно ще пойдем на Кържали. За какво? А, да искаш да ходиш на Кържали, да се купуваш багети, за какво? А, да, вярно. Забравана. Си станала. Ама си станала забравана. Вече е красиво всичко. Извън. За теб съм. Да. Чуваш, мамче? Идеално, много ми е хубаво. Аз много обичам да варя пеше. Мещо ме боли едно с отключенци. Та замятам като пътя. Така се слаба, знаеш? Да, обичам се. Да не вземем пак яйца да отпадна. Не, трябва да едем обаче. А, няма да едем. То тогава да легнем да мрем. То се еде, обаче не се прекалява. А ти с моя салата сто пъти ти каза да не правиш руска салата. Една лъжица, че една лъжица, по една лъжица, че е добре. Колкото да, колко да хапнеш. Ама ти не изяжеш една лъжица, ами прекаляваш. Колкото да засетиш, искам да кажа. Днес какво си яя? Нищо. Сега пих едно кафе. Ти? Та и аз. Сега обаче на обяд 30. Ще почва корема да ми вика. Ало, има ли някой отвътре, чука се? Ало, има ли някой? Виж, татко ти е слаб. Фо? Виж да бей на хората. Какви хора? Правиш, прави такова видео. Няма. Ще го седне и по-зел в лаптопа. Аз продължавам. Как е сладката, манче? Страхотна. Много макефи. Фрилендър, много е фри. Баща ти е фри. Днеска е хубаво времето. Времето е уникално днеска просто. За разходка е идеално. Ива кула.
леви десни, леви десни, ще вървим напред. Леви десни, леви десни, ще вървим напред. От шапура до... Ей, тия борчета се развалиха. Изяде ги нещо. И бакула. Нещо ги изпапа. Не знам. Ама, говори, аз запърви по. Кой ли го поставил? Питай баба, мога да знае. Не, да питам баба ли сама по ми да я питам, чу ли? Да. Супер сотка, мам. А, всеки път така рам да идваш с мен, ти са ли гадиш? И какво е хубаво? Не път ще поверим под по-далече. Ще слабнем. Да, си говорим, ще се разхождаме. Кога ще ходим на Пловдив? Ще видим. Че само седиш пътре. Ам чакам да пътувам на Пловдив, искам да видя Румяна. Ще видим. Тя ще идва на 5 и 6 май. Кога? 5 и 6 май. Ще идва? Значи може да се видим. Супер. Като ти ми казваш нищо за Леле, аз това те питам. А, ето, забравила съм.